Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Димитър Антонов се интересува от това дали след пропадането на сделката между Porsche и Red Bull е възможна такава с McLaren. Честно казано, по-скоро не. Защото McLaren има една вече нова собственост, променена, съвсем нов начин на работа. Говореше се, че по-скоро те могат да заработят евентуално с Audi под някаква форма, но веднага всичко това беше отречено, защото McLaren ще се опитва от тук насетне да се изгради като самостоятелен производител на спортни коли, реално пряк съперник на Porsche. И трудно може да се направи някаква връзка между двете компании, които да си съперничат при пазара на суперколи. Окей, едната компания е много по-голяма от другата, продава с пъти повече от McLaren, но McLaren търси място под слънцето самостоятелно, естествено с доста голяма част пари от Бахрейн и от новите американски съдружници, но не мисля, че подобно сътрудничество изобщо е на дневен ред. Още повече, че при Porsche добрата перспектива беше да заработи с един огромен, много силен, много добре финансиран и изграден тим, какъвто е Red Bull, докато при McLaren сега кривата на развитие отново е позитивна, но там са необходими още доста ресурси да бъдат променени, да бъдат достатъчно добре използвани, за да може McLaren отново да се върне на върха. Все пак те ще имат нови аеротунел, полека-лека нещата ще се изграждат, но не мисля, че е същото за Porsche, дори да се обвържат с McLaren, така както изглеждаше перспективата с Red Bull, но там нещата не се получиха по много причини. В крайна сметка, мисля, че сме отговаряли и на този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно скоро.